Не е важно единствено да са свежи продуктите. Важно е и да знаеш как е приготвено. Дали за твоят Green Detox Fresh е използвана специална студено пресоваща машина. Дали наистина запазва 99% от фибрите и минералите на съставките. Дали са филтрирани пестицидите. Дали има същия ободряващ ефект, от който имаш нужда. А има ли към него също толкова здравословен сандвич, сосовете на който да са приготвени на място, по авторски рецепти? Да не съдържат сахар, осветители, подобрители, млечни продукти и все пак да е толкова вкусен. Не можем вечно да си задаваме въпроси. Ела в SoFresh и ще отговорим на най-апетитните ти желания.